Отминава една много добра и благодатна година. Изпращам я с удовлетворение и благодарност. Беше наистина една изключително интензивна, но и много успешна година. С по-голям интерес към университета, с повече кандидат-студенти, с повече възможности за техния подбор, с повече добри студенти, активни, будни, с повече и то много добри преподаватели и специалисти и възможности за тяхното развитие, с повече и то значителни инвестиции в образователната инфраструктура и подобрена база за обучение, с повече значими постижения и признание за университета, с успешно доразвиване на започнати проекти, Blackboard, системата за електронно обучение, електронната система за административно-информационно обслужване на студентите, с повече наши и международни партньори, с много положителни събития в активния живот на университета, с юбилейни тържества, с световни рекорди, вписани в книгата на Гинес, с повече възможности за активен студентски живот, с реализирани идеи и с много и то интензивна работа. С много усилия и много труд от страна на всички студенти, преподаватели, служители от всички звена на университета. Ценя всеки един успех през изминалата година, тъй като той е резултат от екипна работа и съвместни усилия на всички. За следващата година очаквам още по-добри резултати, с нови идеи, с повече ресурси и перспективи за развитие. За предстоящите празнични дни искам да пожелая на всички колеги, на преподаватели, на служители, на студенти, на докторанти и специализанти много празнично настроение и чудесни радостни мигове с любимите хора. За новата година здраве, най-вече и преди всичко, много топлина и обич, енергия, сили, вяра, добър късмет, постигнати цели, сбъднати желания и мечти и една много здрава, мирна, още по-щастлива и успешна нова година. И да бъдем добри!